И понеже много пъти, кога правя тук разни неща, да разказвам и по някой вид, сега ще ви разкажа един вид. Един подпинал младеж влиза в кабинета на доктора, на джипито. Обаче джипито нещо там се е заблел и нещо си рови по бюрото, пише нещо и не му обръща внимание. И някакси по инерция му вика събличайте се, а младежа бил само по някакви къси гащи, такива най-мал никакви трей. Сега и цак събува гащите, обаче какво става? Там се появява нещо, къде бая сериозна работа. И доктора в един момент поглежда, вижда и леко се стъписва и в първия момент почва да си мисли дали той случайно не е роднина на Венко. Но в следващия момент почва да си мисли за колегите там от центъра, които често му правили номера и почва да се оглежда да не е някоя скрита камера. Обаче и камера не е и той му се престрашава така. А пък той е сигнал с такива тежки базици още от времето, когато е бил студент, понеже бил заедно с доктор Ненков с студенти и още от тогава са му правени разни номера. Но той се престрашава така и каза, какво ти има младеж? И той вика, па нищо. И как така нищо? За какво си дошъл тук? Ами вика да се пофала. Та, пояснявам, думата пофала на врачански диалект значи да се похваля. Да се изфукам. Има ли смешка? Ще стане ли смешка? Стана вече. Добре. Добре.